Айде, не сме вече на Пелопонес. Връщаме се на континент. Пак панахме някоя рибка, да? На тази точица тук си седат кученцата. Седат си кученцата. Един път виждаме ни местни тук, докато се прибираме на ход и ми се стори, че калмари плуват. Спрях, гледам байтфиш, гледам някоя чертичка и то верно калмари. Верно калмарчето на системката. Обаче пътя е па много древния, на нас не трябва да поеде. Пръсна и черно. Ще даде каламари това, как казват сега. На дълбочината е 4... Ей, гледай тук какво става, колко байки си има. А Чичко са стигна додолу, виж, сега това е неговия такъв. Чичо, около тебе има хава. Ще се те взема. Нищо не се вижда. Да, и се по... Отгоре пак. Бала! Обаче са дотичи, са дребни тук, бе. Нема ги тия лупавиците. А Филип, какво вика? Нема калмари много. Нема. Нема, защото седат надълбоко. Нещо ги натиска тук. И топа съвсем древен, а тия са най-вкусни. Това не дава да пуснеш, като ти е правилният такъм. Защото това моя такъм го е връзвал Чичко, ама той си ги забрал такъмите и сега ще гледат. Ари това, ари това, сик веднага се тихи бъде. Но и част няма как да гледа. Няма как да стане тази работа. Някой друг живот може, ама не и в той. Ще хапнат момичетата калмарки. Да. Да изградат критерия. Ей! Ей! Да, да изтъжавявам. Имам проблем. Всичко си в черно. Дали да? За да не я мога? Сега ще го оставят, да го оставиш на вътре. Чиче, бегай отпред ти. Бегай, че си опасен тук. Марш! Бегай тук! Немало калмари. Това ако се заиграеме, ще направим 40-50 кила калмари. Как е ги пих тази точка от местните? Ти си си... Ето така, държиш го и той си изпразни и край. Значи няма какво да направи повече. Всъщност не трябва да ви показваме, да не ви харесва, защото ще ни думнете... Опасно, опасно! Ще ни думнете да такова е. Айде, бе. Айде, бе. Ама то 45 метра. Айде, бе. Това е въртене. Айде, бе. Така е. Знаете, че то е пълен с вода. Надо внимавам това. Ето, ето, ето. Не, не, дръж го. А, така, да дръж го малко да сме спрати. Е, че аз уж снимах, забрех. Много яко. Горе да мога да... Има работа сега тук. Казах ти, че като мурмишка. Ви взема на ходите ги.
А вие ще карате лодката, ние ще ловим. Добре. Тежък. Това да не фанеш два на куп. Не, един. Топи, стига. Дай нагоре. Дай. Оп, още един върви с него. Виеш го. Още един върви с него. Его там. Да. Калмари ли? Кой какво си фане, това си яде. Чичи, я се пази, да видим девойката, какво е фанала. Я се пази ти, бе група. Ало. А, така. Чакай. Хай се. Опа! Стой, аз ще ти го. Еее, браво. Кой ще даде едно калмари, а? Тие, кои, колкото пиеш вино и толкова ядеш калмари, не знам. Добре, че сме ние. Къде тръгна и ти, бе? Само аз се грижа за вечерята. Какво да правим, момичетата? Трябва да ги нахраним. Не ли в това не храниш това? Храни си ги тях. Е, цара на мекотелите, това ясно. Мекушавия. Айде още малко. Няма повече, това му се взе душа. Няма, гори отдолу колко е пъде. Сега повече ще сръг. И какво става, бе, чичко? А я гледай, гледай какво става на сонара, гледай. Гледай. Всичко е фул. Нади, ти ли имаш? Явно е октопод, да знаеш. Октопод? Нищо ли? Той ние е октопод ядем. Кепа да вадай. Това е голям калмар. Или октопод. То запира там, не? Ша? Сирич! Знаеш ли? Не. Повече не ще. Това е мрежа. Това е мрежа. Дигнах я до някъде. А такова нещо вижда ли се на сонара? Ей, тук и байтфиш има много. Айде. Долу има калмари, гарантирам ти. Отпуска нагоре. Какво отпуска? Не бе, това е октопод бе. Виж, че го качваш, какво се правиш, мрежа вило. Не, прави. Как става? Еги, виждат. Калмарите. Еги, калмарите, те видиш ли? Е. Накрая. Виж са джимбовицата, джимбовицата. Остана ръка от тая ръка. Улекна, яко улекна. Значи на лаврака става на супа при бачо или а? Я кажи са, не е тук какво е. Не, не, това е вкус. Дали може и на скар. Скрешихме първо да си пробваме късмета с лавраците.
информацията, която вчера получихме от Костас и от някои наши приятели, които са тук от доста дълго време, не е много надеждаваща за риболова на джигинг и преценихме, че тъй като разполагаме само с един ден, не си струва и ние да се бориме с вятърните мелници или поне ще пробваме да фанеме някой лаврак. Така ни разлъзга този голям лаврак, дето ламето го фана на Пелопонес и сега искаме да пробваме и тук какво ще се случи. Така че дойдохме на едно от класическите места тук, на къщичката, както му казваме, за да видим дали няма да скочи някой хищник така на повърхностни примамки или на воблери тук в плиткото. За съжаление и помен няма от лавраци. Тук по плечатците ги потърсихме на пролетните места, ама няма и помен от тях. Така че в времето, което остава, ще не трябва да пробваме на джиг да излъжеме някоя риба. Опаленка, едно харвче. Много ги обичат гърците, ама ние не сме дошли тук за костури. Така че обратно. Иначе бачо Илия много ги обича за супа, ама няма. Две хубави риби. Само че ако са се претъпкали с калмари, ние какво ще ги ловиме, не знам. Ето ме е така, ме взема на спрело. Не е голям, не да. Бая тръска. На точка. Сигурно е маят. Няма какво друго. Ето и мен. Чукна. Имаме цвят, но не мога ли да какво е. Маят. О, маят. Еми, малки. Малки, ама по-добре от нищо. Е така. Ето. Не, това още не се умота. Малко маятико. Ай, сертенце. На зебричка. Ето. Чакай да фанаме няколко от тия. Малки били, това било, това било. Е, малки са. Малки са, ама. Ей, отзад. Е, рибата, где я? О! Тюлен. Ей, годината. Иска да... Тюлен. Иде ми го. Дай, вади. Е, какво да бъдам? Е, ти за тюлен ли си, бе? Гадима, пускай ни джига. Ева, ще ти го дам. Дай го, цупни го тук. Пусни ми това, Гадима. Ай, такова не бех преживела. Гадай го. Ева. Ето. Ето е било, ама за тюлени не сме били за сега.
Ела, бе! Его, господин стария тюлен от Кривина! Гошко, ела, заслужаваш си, ела, че ти дам. Айде, ела. Ема, гоше. Гоше, айде. Ето! А, не, сега ще го вземе. Ето. Виж го как блести, е сега ще изчезне. Ето го. Ето, гледай, ето. Ела, кажи едно мерси, бе. Виж ли го, виж ли? Играй си, виждам го. Играй си даже годината с него. Я дай кофата. Чиче, ти за дай какво меташ, извинявай? В трюма. Знам ли съм професионалист, аз му върли бозайно. Не съм като тебе. Абе, вие дъртаците, се такова се намерихте, бе. Аз му върли бозайници, не само такова. Е, то е било чудо, ама чак па тюлени да лови тоя дъртия, това па не е било. Удари му 300 кила, не 500 кила тюлен. Мръзна да му вари, бе. Леле, абе, то верно дъртия превъртява играта. А дали няма ти хареса и нещо друго, а? Това е тюлен монах, тея са много редки. От тея тюлени, доколкото знам, има не повече от 700 броя в целия свят. И Чичко му удари един на маятико, беше фърлил на едно малко маятико за стръв. Аз си викам, дали не е някакъв огромен групер, а тот тюлен монах. Абе, прознавате ли го Яромонах? Димитри, его зад мене. Еми нямам какво да кажа повече. Мисията е Mission Complete. Това е. Още една игра превъртяна. И накрая фърли му го маятикото и дойде тюлена и си го взима. И така. Айде да фанем още нещо сега по-читаво и за вечера. Лъжко заслужаваш. Кажа сме една точица. Ето тук мога да я видите точката къде е. И вижте отдолу какво става. Е, това са маятиката. И сега като пуснем, като клапнем 2-3 пъти малко по-силно и веднага ще има любов. Лошото е, че по тази любов идва и на Чичко любовта. Един голем тюлен. Кривина ще ли да я преименуват на Тюленово? Леко де? Айде да видим сега дали няма си фанеме. Маятико! Маятико! Гледай какво течение, погледни двигателя колко жури. Хитруват. Трябва напред да фърлим, че много си бъде течение. Да, свърлих напред, това караджига подолу. Е, къде? Гошко, ела, Гошко. Айде, сега пак сме за тюлени. Гепион е монаха, че ли? Какво е за тюлени? Само да не иска да влезе в лодката, че тогава не знам. Сега оглеждам се за тюлени да не. Това е поварно малко. Ето.
Майя ти кос. Айде. Айде, не гушай. Добър е екшен стана. Такова чудо, вярвал ли си? А си не гледайте къде се каже? Малко пора там, нали? Ако ме фане мена. Ако имаш калмар. Как само джига се вижда? А като се вижда само джига, обикновено любовта не се случва. Трябва да има и чертички. Няма ли чертички, няма любов. Прави готово. Да, отдавна. Съм откотвен. Говориме си тук със Сомето, че в общи линии този сезон върви тегъл на джигинг, имам предвид. Нещо се забави времето, задържа се доста топло, сега има антициклон от 10 на ден насам. Но факт е, че има много калмари и предположението на Чичко е, че поради лесната плячка, която намират почти всички хищници, повейки по някакво калмара, без да се напрягат, въобще не проявят никакъв интерес към джиговете и към изкуствените примамки като цяло. Сега дали това е така или не е поредната теория. Пелагични риби по някоя маятико се лови сега напоследък, но откак дойдоха много калмари, явно работата не е добре. Освен това, въпреки че днеска е така доста глупо, това също не е добре, но пък е облачно, което намалява осветеността в водата, но няма любов. Нито лавраците ги имаше днеска, нито някакъв сериозен джик риболов. Разбира се, фанахме някакво маятика, там ако се бяхме заседели, сигурно и 20 може да фанем. Но нищо сериозно, с изключение на този уникален тюлен, дето му взема маятикото на Чичко. Малта се около лодката, цели 5 минути сигурно. Накрая с тъжен поглед си изпроси маятикото да му го фърли Чичко. И така, пак емоции имаше в лодката най-малко. И за да не останем гладни за вечеря, мислиме да отидем да фанем 10 на 15 калмара набързо. Гледайте, че отдолу пак черти има. Обаче не са гладни. Да, това са хубави риби, сигурно са си некривили, да я знам. Обаче нещата. Не обръща внимание на джиговете. Чай да откотва. Също казва и Костас, сезона върви много слабо. Момчетата, които са тук на около 10 на дена, риболов е много, много слаб. Е така по една-две случайни риби. Три, кога има, кога няма и толкова. И помен няма от синегригите, от груперите, от големите маятика също. Тях е по-вероятно да бъдат фанати, ако се настоява на носовете, на ръбовете. Там се въртат, чатват, може да се жулне по някое. Кърчите съм сигурен, че на калмари шкалът повече, колкото на джигове, поне на този етап. И така, както Теодоро беше казал, ноември е времето за джиг и март месец. Сега е началото на януари и въпреки, че е топло, джига на никъде не върви. Да.
Бунаца. Абсолютна бунаца. Не е красиво. Обаче не ще дъзимат, а нямаме каламари. Мъка. Мъката на Муканина няма край. Отиваме за каламари след малко. Това нищо друго не ни остава. Завършва на Йорданов ден нашето рибувано предпочестие. Е, сега дядо Поп ще фърли кръста пред събралото се множество. Е, сега ще видите как ще се случи. Йорданов ден си е Йорданов ден и тук в Гърция, само че водата е доста по-топла и на ловците им е доста по-весело, отколкото на йордановското хоро в река Тунджа. Така че и тук традициите се спазват, и тук в Гърция са православни, и тук според мен ние се чувстваме перфектно. Това е.